Пайнер Студио и Теди Александрова ви желаят весела Коледа и щастлива Нова година! И пак на пак ти замириса тая зима. На мелмак те карам, взимай каквото има. Дядо Коледа ли мисли тая рима? Подаръци за тебе, тебе и тебе ще има. От обяд ми е пълен релакс. Ще се прави мармалата ма на макс. Видимо доволни, вече сме в нещата. Аре, випче, това ти е играта.